Нашата компания е български земеделски производител. Работи в северо-западната част на страната, в Видинска област. Обработваме 10 000 декара, което е 1000 хектара, от които 600 хектара са обработваеми земи, ниви, а другите 4000 са пасища и ливади. От тези 600 хектара към момента сме засяли 130 хектара пшеница, от другите ще бъдат засети с грах и овес и царевици и слънчогледи, разпределени пропорционално. Започнали сме отново с почистване на полета, които бяха които са във вид негодни за обработване. Почистване с помощта на мулчери, изкореняване на дървета, в последствие продълбочаване и така сме стигнали до положението да бъдат засявани. Работихме с сялката, избрали сме сялката Maxi Drill, Sky Maxi Drill, от гледна точка на това, че инфраструктурата в района е много тежка и от тази гледна точка се спряхме на нея, защото има отделен транспортен елемент в нея, а не се транспортира на претъпкащи колелета, което е в полза, пази машината, в същото време пък и създава по-добър комфорт при работата. Също така се спряхме на нея поради обема и на бункера, в който се слагат семената. По-рядко се зарежда, работи на добра ширина за нашите полета, 6 метра, и засяването се получава по добър начин и съответно културите изникват равномерно. Машината Sky Maxi Drill, всъщност ние работим първи сезон. Това не е първите сидби, които извършваме на тези полета. Смятам, че машината е изключително добра. Прави изключително равномерен посев, внася без отказано семената в почвата, оттам се вижда и самото поникване, растеж е едновременен, няма такъв разнороден растеж на самата култура. Другото нещо, което е изключително функционално и лесно за обработване, тъй като самата калибровка на сялката се извърши по един много лесен начин, достъпен. В същото време имаш възможност да контролираш изсяването и да знаеш кое как се развива в самия процес на сеитбата. Лесно се проверяват и сеялните апарати, лесно се обслужва. Работим в трудни условия, тъй като земите за първа година се разработват и съответно създават и проблеми при самата работа, но се оказа, че машината Sky Maxi Drill е подходяща и за такива условия, не само за идеални терени, където е равно, където почвата е обработва на дълги години. Показва, че може да работи и в тежки условия, където за първа година се разработват полетата. И може да работи също така и в мокри условия. Смисъл такъв, че силата на сячния апарат, на самия въздух, който изтласква семето, е достатъчно голям, за да не се запушват съответно бутушите сячните апарати и работят без проблеми. Машината бих препоръчал на всички колеги, които искат да работят точно, да работят бързо и максимално да използват хубавото време.